Здравейте! Както знаете, аз съм Елена и днешното клипче реших да направя шепнещо предизвикателство. Това е моята приятелка, най-добрата ми приятелка. И... Аз съм Мирела. Мирела, забравих да я представя, извинете. Та, както казах, ние ще правим шепнещо предизвикателство. Това е телефон, iPhone. Не е мой, за жалост. И да, нека да започваме. И продължаваме с шепнещото предизвикателство. Сега Ленка си усилва да дупка музиката и аз трябва да й го казвам. Готова ли си? Готова ли си? Аз Ти съм... кой? Съм... Баба! Съм... Аз... Ти ти Аз... Да. Съм... си Съм... Да. Звезда. Чакай. Звезда. Пенка! Звезда. Пенка! Звезда. Сърце! Звезда. Какво? Звезда. Мама! Звезда. Баба! Звезда. Какво? Звезда. Каква баба, бе? Звезда. Везна! Звезда. Звезда. Везна! Звезда. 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 Сега слушам музиката, слушай ма. Звезда. Везна! Звезда. Везна! Звезда. Везна! Звезда. Звезда! Аз съм звезда. Аз съм звезда! Yes! И така, пускай. Чакай. Чакай малко. Стига толкова. Аз Ти. Аз имам Хляб. имам Игла. Имаш Имам Тъй. Синьо. Си. Да. Куче. Пуче. Куче. Котка. Куче. Пуче. Куче. Това е, кажи го. Аз имам си куче. Тя така ми го каза. Аз си имам куче. Не, аз си имам куче. Ами ти каза, аз имам си куче. Да. Така ли каза, да? Не. Продължаваме с шепнищото предизвикателство с Ленка. Ти. Какво? Ти. Аз. Ти. Ти. Имаш. Баба. Имаш. Баба. Имаш. Какво? Имаш. Какво? Имаш. Какво? Имаш. Какво, бе? Имаш. Мама. Имаш. Мама. Имаш. Коя мама, бе? Имаш. Мама. Извинете за паузата, имаше малък шум и решихме да ви го спестим. Да. Имаш. Тан-тан. Имаш. 100 кила, бейби! Имаш. Баба. Имаш. Коя мама? Имаш. Имаш. Прав. Имаш. Крив. Имаш. Джамбо. Имаш. Имам. Имаш. Има. Имаш. Имам. Имаш. Иман. Имаш. Иман. Имаш. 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 Имам. Имаш. Имаш. Кафеви. Какво? Кафе. Баба. Кафеви. Мама. Кафеви.
Какви? Кафеви. Какво? Кафеви. Кафеви. Очи. Очи. Аз имам кафеви очи. Ти. Ти имаш кафеви очи. О, да, точка за Банкнота мен. по банкнота. Чакай, ще ви го покажа. Сега да не аз. И така. Ето да слушалките. Да си смъка на Момент. краката. Гернико, Криско, ела и се вземи момент. Чакайте, че тук. Може да намеси. Оле, до дупка ще се спука ухото. Момент, започва без да. Чакаме. Вече един час чакаме песента да тръгне. Ти. Си. Ти. Си. Ти. Си. Ти. Си. Ти, бе! Си. Ти. Си. Ти. Си. Т. Т. Какво? Ти. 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 Си. Си. Патка. Питка. Патка. Приятел. Патка. Пуйка. Патка. Патка. Питка. Патка. Питка. Патка. Питка. И патка, ма. Патка. Патка. Ти си патка. Не е кръгъла квадратен, ти ми правиш луда, живея ли в заблуда, при мисъл да за тебе пърха в мене пеперуда. Не искам да се чудя, да действам по принуда. Но искам с да, тебе. да заспивам и да се събудя. Добре, аз съм. Давай, лекия тон. И какво е между нас, и в теб какво видях, и обичам ли те, мразя ли те, вече не разбрах. Напразно Ай, си успял. Ако ти не си успяла, любовта Ще- да те направи хората ще по-дял. заспът от нашото С тебе пение. имам. Айде, чакай, аз да си го спра. Шепте, що? Предизвикателство. Тото и кърти, бе! Кърти, майка, килата нали искаш? Кърти. Оле-ле! О, боже. Вече не разбрах, напрасно си живял, ако ти не си успял. Герникова Криско, бейбе. Айде де. Един час. Втори час. Ти. Аз. Ти. Ти. Не. Ние. Не. Не. Ставаш. Ставам. Ставаш. Ква. Ставаш. Рошава. Ставаш. Крава. Ставаш. Ставам. Ставаш. Ставаш. За. За. Влогър. Влогър. Влогър? Мгм. Ти не ставаш за влогър! Шегичка. Чама нарича, как беше? Какво ще да Патка. кажеш? Аз ще продължа да си слушам. Ама, Чакай само моето. Тук пред това ще го изпееш. Чакай. се чудя, да действам по принуда. С тебе да заспиваме и да се събудя. Отначало почни песента. Сега за вас ще направим най-голямата издънка с Ленка да изпеем половината песен от Ела и се вземи на Криско и Герникол. Ти нормал ли си? Абсолютно нормално. Чакай сега. Ти ще пееш първото на Криско, след това аз ще пея. Добре. Не, и пеем една, защото искам да се пробва също Не, мене. ти това ще Ела пее и другото. се вземи. Ела и се вземи. Знам всички тети схеми. Ела и се вземи Криско и Сега пак ти Герникол. За тебе имам кутия пълна стани. Ела и се вземи. Ела и се вземи. О, какво ще ти се падне изненада? Ела и се вземи. Ела и се вземи. О, знам всичките ти схеми. О, молят. Ела си ги вземи. Ела си ги вземи. Искаш да си пробва също мене, няма Колко проблем. станаха, Оле? Ела 9 и се минути вземи. нещо. Ела и Аз- се вземи. Не живея в граници, бариери и контури. Нямам навици да съдя по коса и маникюр. Стократен, цветен, ароматен. Това е моят свят, не е кръгъл, а квадратен.
Ти ме правиш луда, живея ли в заблуда, при мисълта за тебе пърка в мене пеперуда. Не искам да се чудя, да действам по принуда, но искам с тебе да заспивам и да се събуждам. И вече преминаваме към клипа. Значи сега си ти наред, ти и след тебе сама си край. Хора, прекалихме. Прекалихме вече. Значи искаме да ви кажем преди това, че второто клипче може да го гледате на моя канал. Който е, как си, Мирела Иванова. Мирела Иванова. Можете да се абонирате за там. Плиз. Ама може и за моя канал Да. да се абонирате и да харесате това клипче, просто ако ви е харесало. С лайк. Лайк! А, Ако гледате гигалайк на Майкъл Борисов, гигалайк. Лайк. Нинчо Балабанов. Дете ми е тия Борко Борисов. Боже господи. Сега ако силиш до дупка направо, защото... Усилвам как? Тя не е добре. Аз Нещо мож- май е Аз искам да съм още по-глуха. Май... О, извините. То ти кърци, бе, тук се чува. Кърчи. Ти. Си. Ти. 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 Да, ти. Си. Си. Много. Сложно. Да, сложно. Да кажем те и сложно. Ти си много сложно същество. Извънземно. Същество. Растение. Същество. Статуетка. Чакай. Същество. Статуя. Същество. Съществува. Същество. Съществува. Същество. Същество. Кажи го цялото изречение. Кажи цялото изречение. Ти си странно същество. Не беше странно, бе. Ти си сложно. Сложно, да. Да. О. И аз съм последно. Що го махаш, бе? Мен, бе. Виж, тя е побъркана на тема на Криско. Не е вярно, Гери Никола е по-добра от Криско. Ти, да, моя Криско ли го... Мане, много си. Криско е най-добрия. Тя се е влюбила в него. Криско Виц Просто е го много по... Слушай, Гери Никола е много по-добра. Ух, спрях пак. Пак забравих да го заболя. О, боже. Давай. Пак прикалих. О, чакайте момент. Ела. Мама. Чакай. Ела. И. Си. И. Си. Ти. Си. Си. Зе. Една. Земи. Дебела. Земи. Проста. Земи. Малка. Земи. Лигла. Земи. Една. Земи. Какво? Земи. Извънземно. Земи. Земя. Земи. Земи. Всъщност вземи. Вземи. Какво? Вземи. Баба. Вземи. Земя. Вземи. Земя. Вземи. Диме. Вземи. Ф. Вземи. Какво? Вземи. Мартита. Вземи. Начитва. Вземи. Вземи. Ела и си вземи. Ела и си вземи. И Събарай. Котия па. Какво стана? И това беше от нас. Това е моя канал, си остави името и аз да ти го кажа. Така ли? Да. И така, това беше от мен. Ако ви е харесало клипчето, може да дадете thumbs up и да се абонирате за канала. И да се абонирате за канала ми. Също препоръчвам да се абонирате и за нейния канал. Очаквайте следващото ни клипче, което ще изненада. Може да кажем част втора. Покажи се. Айде, покажи се. Така, вече мога да седнат още на моя канал. Да. Да кажа. Мая ще направя още едно. И така. Очакват ви много нови клипчета с нас двете, понеже вече мислим да сме нещо като един отбор. Може да направим и собствена страница с двете, но може и да качваме различни клипчета в различните страници. Абонирайте се за нас, за двете ни страници, please, и моля натиснете палец нагоре. Палец нагоре. Без палец надолу. Както казва
Лелята на Емил Конрад. Няма палец надолу.